Здравейте, хора, колекционери, фенове на киното. Правя ново видео относно този филм, тъй като първоначалният клип, поради някаква причина камерата е решила, че не иска да тръгне да снима. Но тъй като вече изданието е разопаковано, все пак реши да ви покажа и това попълнение към моята Blu-ray колекция. Както вече сте видяли, Хари Потър и Даровете на смъртта, част 1. Имаме нашето любимо трио на главния постер. Изданието е в два диска, както пише и по-горе. Отстрани имаме надписа Хари Потър и Даровете на смъртта, част 1. Нямаме типичната Хари Потър снимка, която имаха едно време DVD-тите и видеокасетите. Това, което се вижда отзад, нямаме снимки от самия филм, но пък имаме някаква информация за бонус материалите и разбира се такава за аудиото и субтитрите. И вътре имаме и двата диска. Дискът за бонус материалите и дискът за филма. Поне има някакъв готин артворк. Това го признавам. Тъй като тези буре издания вече са неизчезвани, а по-конкретно българските издания, реших, че е време поне едно да добавя в моята колекция, тъй като останалите са ми английски издания. Но с времето, ако успея да намеря и от другите, ще се постарая да добавя и тях. Така че, това е което иска да ви покажа в този клип. Ако все още така, имате желание да колекционирате Хари Потър филмите и то на Blu-ray, Озон БГ все още го предлагат, не че им правя някаква реклама, но да побързате, докато все още има налични копия. Чао ви и до следващото видео!